Годо съм навсякъде. Там сме. Живи и здрави, много здрави на Бобов дол да носим. Смешно на такова. Нека всички да са живи и здрави, нека заедно да преминем през тези изписания, в които се намира България и да не забравяме, че нашия български корен е жилъв и се бори като този го показва. Здравейте! Искаме! Искаме! Какво искаме? Искаме! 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 Като по този начин запалваме искрата и от нашите деца, които ще я пренесат след това. Това е смисъла на тези сборове, на тези събирания. Ох, задавате ми все сложни въпроси. На такъв празник да си пожелаем да запазим жилавия си български корен. Верно е, че има много трудности, верно е, че много български граждани днес живеят лошо, но България имала и много по-тежки моменти. Ние с жизнерадост, така с вяра, с упоритост, с честност ще победим всички тези времени затруднения. Ще ги прескочим. Благодаря ви. Господин премьер. Може ли да видя
Заповядайте нагоре. Нека да видим. Имаме едно специално поздравление. Аз съм поканил като гост на събора Тим Пеш на Йорданска група. А, знам, добре. Фармауи, който води. Да, Фармауи. Да. Имаш споразумение с... Браво, бе, не фундация. Йорданска група. И сега ги видим. Съм подготвен специално за вас. Защото крали е нали в събата, че ви здраве. Да. Ние преди Наляво, да, малко наляво трябва да отидем. Добре. Много приятно. И приятно 97 година, това, което се възстанови. Действително е знаменателно и тук народа се обединява. Радвам се, че сте и тук. Беше високо преосвещение. Ние с Тимбруковски му проходи да работим много добре. А, да. Дъщеря ми Калима. Той присъства винаги на съборите. Айде, отворете. Един автограф. Честите. Айде. Айде. Айде, пак ще се върши. Няма проблема. Ще те карам на наше село на Церово, нямаме вода. Покарани вода от града, земи ми отреза, ако обичаш, ще ме дадам. Аз бащата го познавам. 37 година дойде на Благоевград, докара влака. 25-ти. Браво! 25-ти, аз бех малечек с баща ми от Венета. С баща съм прил здравци. Благоевград, докара влака. 37 година, отдавна е. Ваше величество, ме снимайте с вас. Снимайте ме с Саро. Много ви моля, кискам. Айде, моля, моля. Ваши апарати. Ще дойш на Церово, вземете ми адреса. Адреса ми вземете. Адреса ми вземете. Единия край снимайте. Аз не знам къде е край. Горе-долу, ти отговаря и чухам. Мамо журналист, дръпнете се сега. Много оригинални костюми. Майката попита, как се дава на лодово гимна.
Живи и здрави да си. Почвай. Наборите как сме? Говориме, нали? Трябва да се скрием малко. Разбира се, само те притеснява. Само 10 минути ни. Наборе. Юдако, мама, дойде вас. Нидако, мама, ме. Живеш ли? Thank you.
Кралство Йордания и Република България. Далечен път, за да ни поздравят. Ай-хай! Съборно пяване, приятели!